Hello. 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 Ема защо всичко ми е лично? Не знам. Ама си... А. Мерт? Да. За какво ни е нужно Green Toad Berry? Кое? Има тук в храста Green... Да, не знам аз. Ще го взема. Някакво. Вземам го. Боже, колко берита имам. И скрап метал. Имам цели 12 скрап метал. Емо, Да? ти играеш и диг. Диг. Да копаеш дупка ли? Да. Ами не. Много е яка игра, така че да, може някой път да играем. Да, може. И да направя... Ти са джойна. Да, защото имам нещо. Чек, ако нямах този айс, щях да съм нищо, защото всичко останало ми е толкова много слабо. Като например Warden Sword и комбата. Общо би около 100 демидж. Хич не е добре. А пистолетът ми да не говорим. Пистолетът ми е ужасно. Не. Ама ми харесва за Грандин. Ей, направих квест и сега съм 287 левел. Ей, япи! Сега представи се, ако те ма чуват. В смисъл, те, които гледат. Какво говори? Чай, за 3 минути аз изграндих. Чао квест. Майко. Сега сме... Ще сложим на боксовото. Отивам в джунгъла. Да ролна фрут. А ти къде си? Никъде. Никъде. Чакай. Ами аз бях в никъде, преди да кача това видео на Блоксфорд. В смисъл, бях в дупката на всичко. Имам спинфрут. Яба. Окей, stop it, boy. Stop it. Имам спинфрут, бе, човек. Терю. Къв е този, човек? Този ми блокира атаката. Аре! Къв е този, сър?
Стига бе, къв е тос? Къв си ти бе, ръбър? Ръбърмен. Аре бе, умирай. Я баюс. Ама не, то беше то с ръбъра беше ужасен, казвам го. С ръбъра беше ужасен. Аз идвам до него да го убия, защото той ме уби. И някакво... Той ме го няма. Имам просто, кога отивам на следващия остров, защото сега съм 287 левел. Кой? Аз сега съм на 287 левел, а кога отивам на следващия остров, защото той гладя... На 300. Надявам се да е поне на 290 левел отиваш на следващия Island. Защото ако не е, ще трябва всеки ден да грайнда. Мисъл, един квест за всеки левел. 13 квеста. И то ще се увеличава XP работата. А ти къде си, човек? Съм те виждал от 5 години. Ама не, човек. Къде си? О, има Lightprot. Къде? Аз Там не знам кой остров е. може ли смисъл да го запазиш и да ми кажеш къде си, за да може да дойда и ти да ми го дропнеш? Виж, аз ще го направя по собствената си начин. А има просто ти на кораб ли си? Не, аз съм на... Защото аз виждам един кораб в далечината и... Да.
Има въпрос. Ако в смисъл някой гледа, да кажем 15 пъти някое видео, това означава ли, че ще има плюс 15 гледане? И аз май виждам... Ти в Колизеума ли си? Защото виждам някакъв тука. Да, аз съм в Колизеума. Ти къде си? Аз съм тука, ейте. Чакай бе, стой, идвам. Добре. Идвам. I'm coming, my boy. Hello. Аз бях спиннала спинфорд там в джунгъла. И ме убиха след това. Да, нямам два спина. А ти ако искаш го запази лайтфрута? Не, аз вече съм изял лайт, така че... Ама ти не беше ли... Thank you. Ма проблемос. Аз сега се чудя дали да го изям сега или... Ама аз се мисля, че е по-добър. В смисъл, аз е по-добър, според мен. Добре, ама все пак той такъв добър проте, така че запази го. Да, аз го запазих. Да. Ама сега аз понеже имам... То лайт фрута е лилавото нещо. Да. Защото аз сега имам Love Fruit, Magma, Ghost, Rubber, Light, Diamond, Eagle, Dark, Sand, Ice, Flame, Spike, Smoke, Spring, Blade, Spin и Rocket. Чай да убия още един, за да мога да си кача левела. Come here, boy. Между другото, според мен най-лесният бос за мен е този. Адмирала, вице-адмирала. Според теб кой е? Ама ти къде отида? Silence. Да фармя. Аз я бия Thunder God бос. Какво? На боса на Skylands. Ама то май няма бос. Или има? Има? Thunder God. И сега взех много левли. Ама той колко XP дава? Мисля, че като 7 милиона. Бо. И левел 575. Ама дай да го убия, ама след като се свърши тук квестове. Добре, ще изчакаме да се спаунне пак. Добре. Опа. Ама не идва и тук. Ама в Skylands ли да не идва? Не, ти стои в Колизеум. Окей, ма бой. Чай, то как ми блокна атаката, бе? Чакай. Аз ще дойда при теб, като стана левел 615. Чакай, малко, щом като ти взимаш толкова бързо левели, аз би трябвало да стана около 400 лева. Може би. Ако убия и този бос.
Нето по тая лойка. Нали? Да. Ама то смисъл, има ли квест за този бос? Или просто е ей тъй? Да, има. А, а, То да всеки път да. Ама ако го убиеш без квест, той не ти дава почти никакво експи, така ли? Еми, да. М. Още в Frozen Village. Искам да видя колко е за йетито, в смисъл колко пари дават за йети квеста. Защото сега съм с 70 000 пари. И... да. Ай! Надявам се никой да не ме чува от видеото, който го гледа. Ама то би трябвало да не ме чува, защото аз сложих настройките тъй. Сега представи се, ако ме чуват и този видео стане много известно, вайрал. Защото съм говорил по... Ама ще стане вайрал за грешните причини. Вярно е. Аз сега го... Аз го разбирам. Но и зато се надявам никой да не ме чува. По-добре ми да съм... да не ме знаят хората, обаче никой нищо да не е чул. От по-скоро да ме знаят, всичко да е чул. Всеки всичко да е чул. Тунк. Ай, спороте. Чай малко да видя картата. Аха. Ами аз вече съм на много така висок левел. Аз само, ако ечето е тук спалното и е добра цена за самия квест, би го убил. 10 000? Не е зле. Очаквах повече. Айсфрутен. Айсен бен галудан. Аз мога да го убия в меле. Батъл. Да, мъртъв е. Готово. Виж какъв голям кораб. А ти сега къде си? И къде се намира боса в Skylands? Не знам аз да правих. Не, смисъл, Сега ще се върна при теб. не, смисъл, аз ще отида в Skylands. Ти стой в Skylands, защото аз ще отида там. И ти ми покажи къде е самия бос. Сега къде си? Аз съм в Frozen Village, защото убих йетито. Добре. Ама не, спокойно бе, аз стоям там. Добре, аз също не казвам. Защото чувам някаква лайт, в смисъл такова пътуване, като от Lightfoot. Еми аз се използвам, да, и аз използвам меле.
Добре. О, паднах. Ама къде падна? В облаците ли? Да, оттам падна и сега дашва много. Мисля, че знам къде е самия бос. Сега му ще умра. Не, бъди жив. Между другото мисля, че знам къде е боса. Той е на оня остров, големия. Най-големия. Да. Аз вече съм по-близко и по-близко до Скайланд. И ще дойда. Какво правиш тука? Чакай, не ме би! Не. Как ме да би? И защо? Не знам. Ама защо? Толкова много пътувах. Аз не те ударя. Човек, кораб, който ти наби, това беше моя. Знам. Похарчих 600 пари. И сега пак трябва да пътувам. Ой. Между другото има някакъв бък в Колизеума, смисъл за корабите. Не може да се мърдат. Поне аз го усещам този бък. Само не падай пак от небето и да ме убиш. Ако ще си сложа анти-ергън на кораба. И ти като паднеш да те убие. Не! Какво правиш? Не! Защо си тук? Защото? Скачай! Аз какво направих да те? Не, просто си го слагам. Защото ако някой не убие, поне ние да можем да го убием. Ама защо нямаш лице? Защо си? Така. What is wrong with you? Мертиш 199. Ама чакай, ти за това ли си 199? Заради Али? Сквитли? Не, това не е за това. Защо? Защото аз просто така имам такъв система на номери. Ага. Като смет бомбон и така, и цифри, и така има така система. Сега боса е на оня най-големия остров, дете и там горе на тавана ли? Но аз имам като такива акаунтове с рандом кодове, но те не са наистина рандом. Те просто... Чече ми ляги. На... Някой ми ляги на мен. И на мен. Сега ми покажи къде е този бос и искам да видя колко XP ще ми даде без да му взимам квеста. Защото мисля, че май няма квест за него. Има квест. Добре, покажи ми. Мисля, че вече не знам. Наистина. О, Боже Господи. Нали беше Блоксфрут Про... добре ми скочи. Много мразя Скайланд, защото в смисъл просто не виждам заради тези облаци. И все ме е страх. Паднах. Ето, видя ли какво аз експириенсвам? Да падам от тези работи. Ама ти ще успееш да скачиш? Сега как трябва да виждам тук? Може да ми кажеш, Озот, кажи ми как трябва да виждам в тези Скайланд. Я те набия. Така, аз не виждам никакъв квест за босо. Има квест, аз и сега го взех. Има. Sky Bandit Dark Master. Това е. Това са квестовете.
И има ли някакъв начин да ма... Пише квест. Не пише, бе. Я видим тук какво. Master Sword Dealer. Do headed bleed. You are a scammer. You are stupid. Казвам ти някое за такова нещо. Има... Сега взе квест за него. Ама как го взе? Аз взях до този квеста. Ама ти откъде взимаш този квест тогава? Казвам ти, че не помня. Ама ей там ли отиваш? Ей там ли? Мисля, че имаше няколко хора да взимаш квест. Ами покажи ми този човек, искам да го убия и да му взема квеста. Ай! Къде си? Уай! Сега си нормален. Сега си нормален, казвам ти. Човек на един хит си! Усили си хелта! Do better health. Как? О! Това беше тъжно, между другото. Не можеш да ме стигнеш, казвам ти го. Не можеш. Само да си направя една атака и си мъртъв, казвам ти го. А защо не мърдаш? Hello? Hello, my boy. Hello. Защо си в балон? В смисъл такъв... И защо ме биеш? В смисъл, защо имам такъв айс върху мене? Come here, boy! Ай, се фрут. My boy, Minsu. Има просто ще били демидж. Ой! Чай, какво? Get out! Как ме биш? И сега отивам и аз. Шинг! Ау! Аби излез от този балон, бе! Ама ти как ме биш от балона? Ау! И сега. Опа. Как бе? Как? Добре. Дай ми квеста! Чакай. Good boy. Good boy. Are you sure you can kill me?
Може би. Alright. Oh boy! Why are you so weak? You cannot... You can't even hit me, man. Ама откъде взимаш това квест? Кажи ми. Кажи ми къде го взимаш. Откъде? Не знаеш, че ти може да ме убиш само с 3 хита от мелето, пък аз мога да те убия с 1 хит от айс фрута. Нали разбираш? А ти защо ме хитваш? Ти ма хитваш, май. Оя! Не знаеш ли, аз мога да направя една атака и ти ще отидеш в нищото, нали знаеш? Готово. Аз си го казах, бе, човек, аз си го казах. Усили си живота, аз имам 1745 живот. Ти имаш силно 100. Имаш 5 милиона енерджи. Просто си го усили, бе, човек. Като биш това бос, усили си хелта. А не тос меле. А кажи ми, откъде взимаш този квест, човек? Откъде го взимаш този квест? Ей, тук ми е празно, там има само Sky Bandit и Dark Master. А можеш ли някак си да ме прекараш и да ме изпратиш в... там в... оня остров. Има ли начин как да ме изпратиш? Давай, ритнима. Ритнима и ме изпрати там, горе. Искам да убия този бос, човек. Дай ми този бос, дете, там горе. Окей? Listen, man. Stop doing this, you... Какво ти стиже? Ама кажи ми откъде идва този Quest Master? Ай, въпрос къде си? Къде си? Чакай ли, защо ми взеси честа, бе? Дай си ми честа! Ако доближиш някой чест, си мъртъв, казвам ти го. Не отивай към ето този чест. Не отивай към ето този чест. Това е моя чест, окей? Не знам къде си, обаче това е мой чест. Мой ли? Да. А ти падна ли? Какво направи? Да, падна. Не, човек, просто го казвам. Усили си хелта. Не. Ами, да кажем, че такъв нуб, който си усилил хелта, та би 2 пъти и ти умираш. Защото има меч, който би 50 демидж. Ще умреш. Да, но ти имаш 100 хелта, човек. 50 плюс 50 е 100. Ти си мъртъв за 2 хита. Чакай, искам да видя шопа. Permanent Fruit Shop. Искам да видя колко струва Leopard фрута. Защото ако мога да го трейдна, ако можех ли. Ако можех.
За Roblox аз бих бил какъв? Не се отивам. Creation, Love, Spider, Sound. Едва просто Sound Fruit добър ли? Не, аз не го знам. Ето. Чакай малко. Чакай малко, маш правят релорк на Rumble и Pain. Защото тук ми пише in process. Това означава, че така T-Rex, дал, близо съм до Leopard. Защото нали го бях спиннал един... 3000 Robux! На. 3000 Robux за Leopard. О, Shadow е в сток. Какво? Shadow е в сток. Чакай, отивам, стой там! О, аз трябва ми още 400 хиляди. Отивам там. Отивам в Марин нещо си. Отивам в Марин. Време има. Че трябва да фарме много бързо. Чакай малко. Кое е по-близко? Май Марин Фортеса е по-близък. Отивам в Марин Такос. В Марин Стартър. О, той колко струва? 2 милиона и 900 хиляди. Добре, аз няма как да го купя, обаче поне искам да го видя. Искам да го видя как изглежда. Отивам там. Сега представи си, ако си го купя и имам негатив пари. Има просто. И представи си, ако не си платил негативът парите, като нали имаш негатив пари и после като и ако Да. просто като на банката не си платиш на време, ще се пасна. Като представи си. Айс няма. Добре. Няма айс тук. Лайтфрут е в... Какво? Кога се разстартирва? След 3 часа. О, има много време. Значи сега ще ти кажа какво има в сток. Да, аз вече видях. Аз ще купя Shadow. Shadow? Сега. Ама той Shadow Да. какво е? Митик ли е? О, Shadow е 2 милиона и 900 хиляди. Да. Shadow не ми харесва. Ага. Има просто, защо Йетито е смисъл по-нагоре от самия Лепард? Все малко, аз сега гледам да... Ама нали знаеш, че ти ако си го купиш, той ще замени Лайтфрута. Знам. Има баунти върху тебе за $7000. Аз струвам много повече от 7000. Да. Валиче. Чакай, аз имам баунти. Моята баунти е 5505. Но... Чакай, тук има още постери. Някакъв струва 14 000. Не въпрос, ако те убия, дали ще ми се вдигне баунтито и твоето ще се свали. Това е малко някакъв ми се джойна от моят. Защото нашия е различен като левел разлика.
ти взимам малки и ти на мен. Защото ние сме на много различен левел. Тогава защо просто не кажеш на някой, който е моя левел, да кажем някой, който е левел 60, да му убие и ти да вземеш баунтито. Аз сега лутвам. В смисъл взимам честовете в Marine Starter. Честове! Искам честове! И да, и Creation е като много силен. Creation, в смисъл, Creation според мен е много overrated. Не, защото то има като една маза и после ако така докоснеш стената, ти взима демидж, като на енемито. Между другото сега има някакъв в Marine Fortress, който май убил вице-адмирала. Сега... Един въпрос, колко честа има в самия Marine Starter? То има много. Кажи ми... То е стартър за стартъри, така че... Разбира се, че ще. Значи 3 изстрела с пистолети умира такъв трейнер или бандит или какъв е. Защото аз сега търся къщите и тук за честове. За сега съм намерил 3. Един такъв златен и един... Търся на... Една просто... Чакай малко. Аз сега защото се опитвам да намеря... В смисъл да намеря добри пари за квестове. Дето е в Pirate Village. Боса на Pirate Village. Колко ще струва за квеста, между другото? Почти ми трябва достатъчно за Shadow. Аз смятам, смисъл скоро, след като там убия този бос, да спирам видеото, защото ще стане 44 минути. Обаче ще му сложа хубаво заглавие. То да спре видеото, но може ли пак да говорим? Може пак да си говорим след това. Чеф. Сам питам. Спокойно бе. Питай си. Аз спокоен. Де знам. Аз сега лютвам. Hello, мистер... той е тук. Hello, мистер Чефе. Чефо. Помниш като викахме на Стефан Чефо? Да. Чефо, Камия, ма бой. Я баро. Да? И ми взе 650 баунти. Бабо. Не чакай по-лего. Колко? Аз сега парна този бос. Ти къде си? Аз вървам където, където ти показах Гали Каптен. Защото чувам, че има тук някакъв... Ти... Какво? Яба!
Ами аз така не се разбирам с хората. Да ме убият и после ей нататък. I'm coming to kill you. Узнай какъв левел сега съм. 500 и нещо. Не. 600? Не. Второ море? Аз не съм във второ море. Добре, 700. Не. 200. What? Не знам бе, човек. Какъв си? 656. Как го направи този левел, бе? Така фармва много бързо сега. Дай ми на мен да фармвам, то стана 400 левел. Фармвай. Ама на какъв остров? Ще взема много XP. Чакай, че почти съм. Имам достатъчно да взема Shadow. Добре, взимай Shadow, той е Shadow добър ли? Не знам. Ама е много там в горе, така че. А между другото, мисля, че аз съм единствения, който в играта, който обира самите берита. В смисъл, взима ги. Ама аз просто не мога да ги намеря, аз просто имам само едно и то е лилаво. Аз имам, чай да ти кажа какво имам. Значи аз имам две Blue Icy Berry, Green Toad Berry 2, Purple Jelly Berry, едно Red Cherry Berry Mary Terry, едно Yellow Star Berry и... Ами това са беритата. И знаеш ли за какво да се използват? Не. Тогава. Ами да знам, смисъл, знам, че трябва да че може да се крафтва нещо с тях. Бай. Want. Bye, don't forget to like the video.